Близо 28 000 къса контрабандни цигари са изети от полицията при спецакция в Годеч. Задържани са и две жени. Това съобщиха от прес на МВР. На 12 септември от служители на сектор противодействие на економическата престъпност ОД МВР София и колегите им от Трепело-Годеч е проведена полицейска операция срещу незаконната търговия с акцизни стоки. В хода на акцията около 8.20 часа служителите на реда извършили проверки на всички адреси, обитавани от жителка на Годеч и изети са общо 17 920 къса цигари от различни търговски марки, без български акцизен бандерол. 43 годишната жена е задържана с полицейска заповед за срок до 24 часа. 3 часа по-късно служителите засекли и второ значително количество контрабандни цигари. От къща в града те иззели 9740 къса беззаконни тюченеви изделия. 38 годишната обитателка на адреса също е задържана за срок до 24 часа. 4 часа. По двата случая са образувани досъдебни производства.